Добре дошли в моят канал! В днешното видео колелото на късмета ще ми определя деня. Защото тук в колелото са ми определяли кой ти е любимия филм. Кои празници са ти любими? И за най-ганното, изсипи една чаша студена вода в главата ти. Изяш една лъжица червен пипер. И изяш една лъжица сол. Видеото ще се постараем видеото да е наистина интересно за вас. Така че абонирайте се за канала, харесайте това видео и напишете в коментар дали ви изкефи от това видео и за да продължим за още видео. Ето чашата, която трябва да се напълни със студена вода и да изсипа на главата ми. Това е пълен абсурд, но не мога да откажа, така че го правя за вас. Ужас. Абонирайте се за канала, ако това видео ви изкефи и харесате това видео, напишете в коментар. 3, 2, 1. След като вече съм намокрен, със студена вода, и вече се изсуших, да продължим с другото написано нещо от колелото. Така че нека да започнем и да въртим колелото на късмета и нека да видим какво ще ми се падне. И паднало ми се изяш една лъжица сол. Защо? Защо толкова несправедлив този живот с мен, наче? Донесох солта, в която трябва да изям една лъжица. Изобщо не искам, но принуден съм заради вас. Ако изкефи видеото, абонирайте се за канала, харесайте това видео и напишете в коментар дали наистина, ако искате да продължим. Така, нека да видим дали мога да изтърпя това нещо. След като изтърпях и с солта това предизвикателство, останаха ми още 3 и нека да почнем да вратим и последните 3, които пише в късмета на колелото и да видим какво ще ми се падне. Значи остана ми изяш една лъжица червен пипер. То принцип не съм сигурен дали има. Ще погледна, ако ми се падне. То няма как да не ми се падне, но да. Второто нещо, което ми остана, кои празници са ти любими и кой ти е любимият филм. Нека да видим, да натиснем, да видим какво ще ми се падне. И въртим колелото, да видим какво ще ми се падне. Страх ме наистина от това. Изяш една лъжица червен пипер. О, боже, защо толкова несправедлив животът е към мене, иначе? Значи да изям червен пипер, първо беше замокване на глава. Аз просто не съм роден с късмет. Това е. Това бих казал. Отивам за да видя дали има червен пипер. Ами, да. Знаете какво ще направя. Една лъжичка червен пипер трябва да изям.
И да. Правили, това го правя единствено само заради забава, абсолютно нищо за друго. Така че се абонирайте за канала, харесайте това видео и споделете с някой приятел. Така, нека да започнем да ядеме нещо, което дори не искаме, но по принцип, когато искаш, например, например, просто това да правиш забавни клипчета, без значение дали някой просто ще го интересува, дали ще може да гледа това. Мен това лично не ме бърка, но ме пък бърка, защото аз се забавлявам, когато после гледам клипчетата, които монтирам после. И да, вече стига да преказвам. Това е лъжичката, която мога наистина да ядам. Наистина не знам каква ще ми е реакцията, но нека да пробваме. Добре. 3, 2, 1. Как ми се е лепкало само по зъбите това нещо. Ужас. Ами, то в принцип остават още две неща, но мисля, че ще приключим това видео тук. Така че, приятели, благодаря, че гледахте това видео. Абонирайте се за канала. Харесайте това видео и напишете в коментарите дали видеото ви е скефило. Чао и до нови срещи!